може да се възнаграват, но нужното е това е. Всичко друго. Това е, че не чухте добре гласа на Георги Чепкълнов, това отнема да позволиш на скромност. На мен майка ми, аз съм Иван Пенев, агентът Денев, който не знае, и съм тук съвсем неформално. Но съм изключително щастлив, че съм във Варна, защото тук видях много приятели тази вечер. Това ще почна с визът, когато минах днес по главната улица. Хората ме спираха, казваха, ти какво прави с Чепкълнов агентите? И аз скоро заявих, аз не съм тук като негов пиар, него събрах. Това е по повод на скромността на Чепкълнов. На мен майка ми беше казала, сине, не си толкова гениален, че да бъде скромен. Чепкълнов е гениален, за това е скромен.